Срещу Джан Махмуд бяха повдигнати общо 6 обвинения за нанасяне на лека телесна повреда по хулигански подбуди на едно момче, както и за грабеж, изнудване и нанасяне на средна телесна повреда на друго. В съда днес беше един от потърпевшите, който беше бит и унижаван от Джан Махмуд, като в социалните мрежи се появи и видео от побоя. Тук съм, за да мога със собствените си очи да съм сигурен в това, че Джан ще получи заслуженото си, първото, което е, и ще мога най-после да отдъхна от това, че има справедливост. Наистина се надявам това да е урок, защото не може всеки да прави каквото си поиска без наказан. И колкото и да е, вярно, живеем в един свят, в който вече доста неща почнаха да стават уж нормални, но това не може да се тръгне по абсолютно никакъв начин. Тъй като 18-годишният ученик призна вината си, а адвокатите му сключиха споразумение с прокуратурата за ефективна присъда, Джан Махмуд получи една година лишаване от свобода и обществено порицание. Той е подведен, всички знаете, под отговорност за 6 тежки престъпления. Последните две – изнудване, член 214 и грабеж, а там са най-големите наказания, но нека да се има предвид, че той е непълнолетен, има член 63 от наказателния кодекс, който говори, че задължително на непълнолетните се намаляват наказателната отговорност и той получи наказание една година лишаване от свобода, като е предвидено за непълнолетни 3 години. В случая ще посоча, че на 26 октомври беше извършено последните две престъпления. Грабежа и изнудване. Разследването беше изключително бързо. Вие видяхте, на 2 ноември аз образувах делото, на 4 януари, внесохме делото в съда. За 2 месеца и няколко дена наказателното производство приключи. Ние сме удовлетворени и от хода на разследването. Ще обясня, че са защитени максимално интересите и на пострадалите. От една страна щитите са възстановени по делото имуществени, от друга страна те имат право за неимуществени вреди да предявят иск. От едногодишната присъда ще бъде приспаднато времето, през което Джан Махмуд е бил в ареста. Решението на окръжния съд в Русе е окончателно и не подлежи на обжалване.